Здравейте, YouTube потребители, аз съм Плеочо1, тук с мен е The Striker Fire. Здравейте. Сега, както ви обещахме в този епизод, ще ловиме риба. Да, ето ти лодка. Направи го ден. Направи ден. Трябва да го направим ден, защото трябваше да пушнем. Преди ние се почва през Хайде. Хайде, качвай се в... Ти имаш лодка? Да. Хайде. Моята съседна! Моята съседна, хора! Моята съседна! Ох. О-о. Лодката ми пропадна. Тук си бе. Как се... Не, наистина изчезва. Ох. Що така изчезват? Стой тук, бе! Заради лак клиера. Изчезна ли ти? Не. А това на всеки сервер така, да знаеш. Айде, мятаме. Сега да очакваме. То това е плагин. Той работи във всички светове. И сега сме и малко да разглеждаме. Хванах рибка! Риба ли хвана? Да. Чакай. Не ще хвана, тук има бая риба. Чакай, кълве? Добре сте. Тихо, съжалявам за това. И... хванах. Тук не иска да кълве. Отиваме там. И да, извинявам се за това. Опа! Хайде, давай. Давай, клъвни рибки! И... да, извинявам се за това. Наистина много. Какво стана? Изчезна ли ти пак? Не. Да. Какво стана, бе? Парцето ми изчезна, пък не хванах рибка. Кученцето ми е тук. Кучето ми е тук. Да ти почти ли си взел, бе? Не. Не е тук, бе. Това не е моето. Айде, дърпай! Кълвети! Никъвела си. Какво стана, бе? Бъгнете. Виждам. Я гледа по това. Върти се като пумпал. Дали! Той ми се завъртя лодката точно така, където имаше риба. Ти колко риби имаш? 4. 4? Да, що? Кога успя? Аз нищо не ги хващам. Лесно ги хващам. Гледай го по това. Стана, къде е? Зад теб. Къде е? Зад теб! Ти я прибра. Внимай да не ми се блъснеш във въйцата. Така, още една. 5. Значи заобщо имаме 7. Аз съберем 10 и после да ги поделиме. Това аз съм 6. Аз съм 5. Аз 2. 6? Аз имам 2. Аз съм 6. Значи имаме 8. Те моите са за мене. Риболова не се дели. Нали сме гати екипа? Сори, ама... Риболов не се дели. Носи проклятие, ако се разделиш риболова с друг. Да, бе! Вярно е. Ти Библия. Бе! Как се разбил, бе? И... да... Мали, намерих островче. С крава. И пак ще се разбия. Както винаги. Не. Чу, дяки дил. Извинявам се, но
Така, айде, аз вече имам 7 риби. Аз имам 2. О, кълве, кълве! Кълве, кълве! Кълве, човек! 8. Как ли бъдеш толкова? Не просто аз тук, където съм, много кълва. Аре, аз ще се прибирам. Аз не. Хол. Сега да си ги изпека. То пък аз метнах съвсем... Айде, де! По-бързо, по-бързо. Защо няма една рибка? Аз пък как намирам толкова много, бе? Не знам. Аз как нямам толкова. Какво? Аз как нямам толкова. Опа. Въобще не ми лаги, като съм на голям екран. Взете го пък това. Това пък какво прави? Шест изпечени рибки. Няма да си взема едната. Ще трябваше да не знам. 3 рибки. Браво на Тити. Пустана! Лодката ми изчезна. Да, пак лирна лада. Не, ще си продължа. Какво стана? Нали ми се потопи? Чакам малко. Лак. Добре, хора, това беше всичко от нас. Довиждане! Виждане.